Кмета на село. Здраво. Какво правите? Кандидата Ибрян Редовен, който отговаря за този район. Радвам се да ви. Къде ще го? А? Живо здраво. Живо здраво. Как е? Ти блогър ли си? От медията от Община? Да. Ние от тук по-добре от тук да я гледам начало. Може, Господи! Сега имаме една официална част за малко, след това ще вървим и ще си говорим. Това е официалната част. Сега първо да кажем какво сме направили. Аз съм син на тебе, Крастен. Бойко. Това е вече. А ние тук ще спреме. Тук ще спреме, началник. Ще ви спираме тук. Това е детската градина изцяло нова, селото, може би най-голямото в България. До сега беше без детска градина. Нова придобивка изцяло, разширение на... Няма как да видим. Сега ще слизаме надолу. Кой сега ще го види? Сега ще слезем към пазара. Добре, давай да вървим. Вървиме надолу. Хайде, стана. Селото е международно забавление. Условия поминат за родове, табарство, каменоделство и много млади хора, много млади деца, много малки деца. Разширихме училище, нова детска градина, рехабилитация на читалище, водопровод, асфалт, нов център, пазар.
Дай напред. Здравствуй. Това се цяло шествие. Това хората се искат. Няма нищо организирано. Давайте! Идем много да истински човек. И много сме помагали. Нали така? А канал правихте ли го? Правихме водопровод към горната част на селото. Там хората, там имаше стотина къщи, които никога до сега се няма да бъдат. Никога. Това е се пасна си сега. Той да се върни, там било много а вижте селото в Танко. Крайня. Много голямо село. Давайте! Айде напред, давайте! Дай напред, давайте! Дай напред! Давайте напред, завойте! Министри, генерали. И сега отиваме на площада. На центъра е. Назарчето е на центъра. Дайте напред, давайте напред, давайте! Дай по-напред. Зора, брат и моите услуги. Айде, пази обекта. Ребят,
Сега? Имаме проект за основно почистване на речните корита. Господин Борисов, като беше кмет, те тъскаш тук, пехене тук на центъра. Сега ще видиш номер 15, когато работим в общината към озеленяването. Дай тъскаш тук. Дай само по-напред. Може ли? Живи здрав. Тук направихме тая зона. Паметник. До крайна точка на селото. А те хората знаят ли, че не са имали вода? А че не са имали детска градина? Да, всичко ги знаят. Асфалт на улиците. Нов център. И сега ще правим физкултурен салон. Да, ще е стадиона. Деца има. Тая детска градина няма да ви стигне. За сега ще работиме по физкултурен салон и стадиона евентуално. Стадион, че със сигурност. Няма някъде на изток стадион. Но игрище трябва да има. Много голямо, много будно село, много работливи хора. Работят в цяла България, не чакат на социални помощи, трудят се и ефекта се вижда и по къщите. Браво, господин Панашев! Браво, браво! Така си е. Искаме работа постоянно. Горите да не спират. Не. Кметовете ви ще отарят пак още един мандат. Сигурно. Ако работят. Нашите кметови днеска няма. Сега това време за реклама ли? Не е реклама. Никаква реклама не е. Наши кмети са били живи и здрави. Сега отиваме в Желю Войвода да видим там дали са... И там ще имат повече от вода. два мандат и трети ще има. Тук сме една трета в момента. Добре, за довиждане само. Ето, как да правим спикана. Първо да ви кажа, благодаря, че сте дошли. Благодаря ви, че работите. Знаете какви глупости се говорят. Благодаря ви, че тук не може никой да ви купи гласа, си гласувате за кметове, за тези, които ви вършат работа. И ние правим всичко, което
живеете по-добре тук. Од прехода на сам никој не бутнал ништо. Јас искам со двојки да се снимам. Vai, Cláudio! Как essa matéria Vai, Ira, corre! Gel, Matu,